дошли в залата на Съдебен спор. Драго ми е да ви видя. Здравейте и на вас, уважаеми зрители. Аз съм Нана Гладович, а това е Пристъп и Ивайло Спасимиров. Здравейте, на мен ми е драго. Спасимиров, само на мен ли ми прави впечатление? Гледайте какви красиви момичета тук нещо са. Да, я забелязах. И вие, нали? Да. Значи съм спокойна, добре. Всичко е под контрол. И за теб, и за теб, Албена. Вие да не идвате заради Спасимиров. Винаги съм искала такива големи мигли и да мога и аз да направя... И да мигам, но не ми се получава. Сега обаче сериозно. Днес ще разгледаме спор между съседи за прекъснат водопровод. Къща в центъра на Пловдив е оставена без вода от 15 януари. Нека посрещнем истцата. Бисерка Иванова! Здравейте! Ищец, Бисерка Иванова от Пловдив, завела иск срещу съсед. Ответната страна в спора се представлява от служебен защитник. Представям ви адвокат Румен Мирчев. Здравейте. Ответник Стоян Коев. Не се явява, представлява се от служебен защитник, който спорва иск. Добре дошли отново и на двете страни. Адвокат Мирчев, за първи път сте в залата на съдебен спор. Как се чувствате? Като за начало? Добре, бих казал добре. Чудесна обстановката. Радвам се. Надявам се. Ето, вече знаете къде сме. И сега като научите и как се случват при нас нещата, аз мисля, че те винаги са много интересни. И неочаквани дори понякога и за самите нас, ще ни идвате по-често. Нали? Как сте? Добре. Сигурна ли сте? Ми... Вкъщи как е положението? Ми, трагично. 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 Капка вода няма. Абсолютно. Не тече. Откъде взимате вода? Ми, мъжът ми ходи с количка и от пожарната или от четвърта пазара налива в големи бутилки вода. Е, колко големи? 10 литра? Да. Или в туби направо? 10 литрови от минерална вода. Е, с колко литра на ден? Ми на ден може би някъде около 30. 30 литра вода? Да, ако няма за пране. Аз изобщо не искам да смятам колко литра аз харча на ден. Но с 30 литра, да ви кажа, не знам как се справяте. Не ми... Добре, те първо ще разбираме подробности. Делото е изключително интересно. И още повече, когато разбрах, че става въпрос за центъра на София. На Пловдив, аз извинявайте по погрешка, на Пловдив. Културната столица на Европа. Нали? Да. Да ни е честита. Уважаеми зрители, очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписано на български език с главни букви, по което се отличава от фалшивите страници. Там може да гласувате за една от страните по делото истцата Бисерка Иванова или за нейният съсед Стоян Коев, който е ответник. Но може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 088-636-3444. Сега ще направим едно кратко прекъсване, след което ще видим, разбира се, и ответната страна в спора. Туалетна, в туалетна, къде ходите? Да. В туалетна, с чувал. В една кофа, с нейлонов чувал и вътре вестник подложен. Горло, това е. Това в жилището ви? Да, и нито мивка мога да си... Къде изхвърляте фекалите? Ми тука в казаните. Здравейте отново, продължава излъчването на съдебен спор. Истцата Бисерка Иванова е завела иск срещу съсед, който спрял водата на къщата ѝ. Ответникът Стоян Коев се представлява от служебно назначения адвокат Румен Мирчев, който оспорва иска. Бисерка и съпруга ти имат сериозни здравословни проблеми. Принудени са да пълнят вода от пожарната, а се изхождат в нейлонови пликове, които хвърлят в кофите за смет. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов.
Господин Стоян Коев, здравейте. Жоро Игнатов съм от съдебен спор. С нас се свърза вашата съседка Бисерка Иванова. Тя твърди, че на 15 януари сте прекъснали водоснабдяването и от тогава госпожа Иванова е на сух режим. Вярно ли? Не го прекъснали. А кой? ВиК-то дойдоха. Тя твърди, че тръбата се намира във вашия двор. Тръбата, външната обща, минава през нашия двор. На бъдни вечер дойдоха едни комши от Преслав. При тях е станал огромен гьол. От спука да разбирам, на че има отеч. Изгнили стари тръби. Спряхме за няколко часа и намаляхме. Обаче след това спряхме за ден и половина, там се отече. Значи аварията беше в нашия двор. И с съседа Шишман почнахме по неговата тръба и моята тръба да търсим къде са тръбите. Те са на 80 години във двора. Дълбоко, стари разклонения на санната. Открихте ли самия теч? Не можем да го открим. Той е под бетони, под камъни и така нататък. И решихме, че трябва да почнем да правим нова инсталация. Няма смисъл стари тръби да правим кръпка. Но казвате, че ВиК дружеството е спряло водата на госпожа Иванова, не вие. Каква е вашата информация? Ми нашата информация не е такава. Нека да си човека лъжи. А от кого имате тази информация? Информацията си е наша, че нашите тръбини са изгнили. Той няма по-право. Но защо нарочихте именно господин Коев? Ами защото той с Шишман започна той да ни спира водоподаването сутрин по 2 часа, след обед по 2 часа. Тоест има предистория. Преди 15 януари, когато окончателно ви е прекъсната водата, преди това сте живяла в режим. По колко часа дневно имахте вода? Сутрин по 2 и след обед по 2. Като им казах, че, като той каза, че трябва да почнат да си прикарват към общия водопровод, който го правим, и те да се свържат. Въпреки, че те са в друг парцел. И от ВиК ми обясниха, че не съм длъжен да им давам вода. Господин Коев, не е ли логиката такава? Главният водопровод би трябвало да върви по улицата, да има някакви отклонения за къщите и да се включват и директно. Това е преди 70 години те са били в общ имот на дядо ми. Трети. Двата парцела. И той се е прекарал така инсталацията. И сега тези имота си на госпожа Иванова и този на дядови един и общ на бил. Не е общ и на Инкьо. Говоря на времето. Добре. И това е заварено положение. Добре. От тази тяхната централна чахта всички имаме разклонения. И си имаме в къщите водомери с спирателен камък. Нещото, което каза госпожа Иванова, е, че сте пускали водата 2 часа сутрин и 2 часа вечер. Аз им предупредих. И като се върна Шишман, почнахме да търсим да устраняваме аварията. Те седат настрани и чакат някой да им свърши работа. Вие сте сина на госпожа Иванова? Да. Здравейте. Докато ви нямаше, здравейте. Господин Коев казва, че е спрял водата. По-скоро това го е направил ВиК дружеството, заради теч. Господин Коев, както винаги изменя нещата по своему. Той е много добър в това нещо, на него му се отдава, познавам и го, аз го познавам от 30 години, аз съм на толкова, израснал съм пред неговите очи. Имах като дете уважение към този господин наистина някога, но той с времето го загуби. С неговите лъжи към нашето семейство... Какво конкретно ви излагал, какво ви причини? Еми за гражданния имота с години, слага си негови огради, бетонира. Входа за избата, твърди, може винаги да се види, че на нашата тераса има негови железа, хванати без да не е питал. Що съм си сложил ограда между моя парцел и общия парцел другия? Да. Това е мое право. Именно това казва, че сте ги лишил от достъпа до избата. Да, и не бетонира в избата. Това е наш парцел. Не е ваш. Госпожа Иванова ви сравнява с Сталин. Сатрап. Във всеки си има негово мнение. Вие ще ме изслушате ли до края да ви обясня? И през цялото време им му казваме с Шишман в най-големия стутър си наеми хора, похарчихме над 500 лева, че трябва да си копаят от към тях, за да се свържат към новата тръба. Защото е изгнила старата. И извикахме ВиК. Защо? Заради кое да купаем ние? Кажи само заради кое ние трябва да купаем, кажи. Заради кое? Всичко Шишман твое. Заради това, че вие с Шишман отрязахте нашата тръба. Ние да купаем. Коя е вашата тръба? Ми тръбата ни сте отрязали вие с Шишман, двамата шефове на квартала. Вие отрязахте Шишмата, това тръбата, извинявам. Информацията, с която аз разполагам, че ВиК дружествата
в крайна сметка стопанисват и управляват именно тръбите, които минават по улицата, които са публична собственост. Те не се разполагат в частните имоти. Ти защо отряза тръбата, кажи? Кажи, защо отряза нашата тръба? Защо ти ми прекъсна на къщата водоподаването на питейната вода? Защо го направихте вие с шман това нещо? Кажи бе, човек, само кажи защо това нещо го направихте вие двамата. Поради коя причина ми отряза тръбата за къщата да нямам вода? Кажи ми причината, поради която... Трудно сдържате гнева си. Как живеете сега? Кажете ми. Ами много трудно. Мъкнем си вода с бутилки от пожарната и от градинките. Една капка вода ни са смели да ми даде. Напротив, поискаха. Не, поискаха, когато още няма вода. Не е вярно. Госпожа Иванова ми каза, че е излизала от болница, била изписана от болница и дошла при вас и ви е помолила за вода. Вие сте отказали. Ето ми ръцете. Стента имам. Още нямах вода. Диабетичка шман, имаш съм. Вода, казах. Виж, шман, дойди, ще ти даде вода. Никой по закон няма право да режи тръба за питейна вода. При нашето семейство не е дошъл никой от ВИК. Никой при мен, по закон. Защо не дойде някой да ми каже нещо? Обадихте ли си във ВИК, дружеството? Да, и никой не вдига телефона. Да, не вдига телефона. Той ти дойде на място. По голям град. Баща ми отиди във ВИК на място, откъдето се има варенки. И те му казаха на баща ми, ние не се занимаваме с тези дейности. Ние не режим тръби за питейна вода. Да, и те казват хората, ние не режим тръби, никой не може да режи тръби. От ВИК-то го казаха това. От ВИК-то го казаха, че никой не може да режи тръби. Напротив, отрязал си. Тя е старата инсталация, в която няма вода, защото наводняват комшиите долу. Чак на Прислав излезеш. Там е терена наклонен, стеща ни слачите и ще падне си. Имам предложение и питане. Вие ще осигурите ли достъп на госпожа Иванова, на нейното семейство, до вашия имот, за да видят каква е причината и този проблем, час по-скоро да бъде отстранен. Толкова дена работихме и им казах, ето тук минава новата тръба. Работете към нас да се включите. Нямаме пари. Нас ни трябва нова тръба. Ние си имаме тръби, които си отрязал връзката. И приготви 1000 лева и се обади в ВИК да дойдат да той може да ви каже с златен прашец да го посипете, което не означава, че трябва да се случи. Инкьов на попита, къде ви е водомера? И сина ми му отговори, вътре в къщата. Той ми вика, готови сме. Шишман Инкьов каза, готови сме, зариваме. Да. Господина му отговори. Трябвата е на 50 сантиметра. Господина му отговори. Покрите винаги могат да се свържат. Сега? Да. Аз нямам да им правя инсталация до общата тръба. Няма ми пари. Аз пенсионер трябва да им правя на тях. А ние какви сме? Добре, да какво? Аз съм с 176 лева пенсия. Аз съм 300 лева и съм водител. Шишманин Кев пое всичко. Ти за това го изчака. Не, за да си отстраниш твоя проблем. Точно това си направи, не ми викай момче, защото за теб не съм никакво момче. За теб съм господин Николай Ставракев. Не съм никакво момче за тебе. Няма да ми казваш момче на мен. Много грешно разсъждаваш. Ти много лъжиш. Много. Да, ти си отстрани твоя теч и отряза моята вода на нашата къща. Това си направил. И не можеш да обясниш причината, поради която си го направил. Не можеш да обясниш причината, поради която си ме отрязал. Като се прекарам нова тръба, ще ме вържиш ти в нея. Защо ще ми режеш водата, бе, човек? Как ще ми режеш водата на дома, бе? Старата инсталация е отрязана цяло. Няма нищо. Няма нищо. Те хората, каквото направят, ще направят. Ние до сега този разговор не го ли проведохме. И ще решим нещата. Има си гражданско дело. Ще си повдигнем гражданско дело срещу тебе. Ти както си ме отвързал, така ще ме свържиш. Няма да ме караш аз да се връзвам. Ти ще ми отвързал тръбата, бе. Аз предлагам сега да отидем заедно до мястото. Ти си виновен. Съгласен. Не да тече на където е инсталация. Ти си виновен. Може ли да си намерите? Отрязал си ми водата, питейната на дома. Виновен си. Ми да, какво ми режеш водиците на дома? Кой ти дава на теб това право, искам да питам, за държавата? Кой в тази държава ти дава такива права на тебе? Да прекъсваш ти на къща питейната вода, бе, човек. Кой ти го даде това право на тебе, бе? Как го взимахте вие това решение, бе? Как ще ми го обясниш това нещо, бе? Колко пъти да ти обясня? Ма няма път имати тука. Тука няма път имати и момчета. Разбираш ли? Тука има един виновен, господин Стоян Коев, с другия съсед, господин Шишман. Да. Това, че можеш да викаш, не значи, че си прав. И напротив, много съм прав и искам да ти кажа нещо за викането. Достойните хора викат, господине. Който има достоинство, той те гледа в очите и говори високо. Аз точно това правя с тебе. Аз винаги това правя с тебе. Защото имам достоинство. Само ви моля да имате предвид, че кучетата чуват много по-силно от хората. Разбира се. Проглушихме го горкото животинче. Имам куче.
Ето го, баща ми току-що се прибира с водата с колечката. Тази вода е, така, е за вашето домакинство. И ми прави, тази вода и самия ми така. Баща ми, човека, ето го с количката, ето ги водите, тубите. Върна сърцето. Заради ето този ми съсед, велик, любим. С рак на кожата. Заради съседа ми. И с... и вечно, постоянно извън ритъм и системична болест. И сега ще ви наложи и вас. С диагнози от болници. Говори глупо. За колко време ви стига тази вода? Тази вода ни стига за 2 дена. Като измиване... И просто 2 дни правите тези упражнения. Да. На 72 години човек отчукан, отрепан от живота. В 21 век. Тъжно и скандално едновременно. А туалетна въобще нямаме. Туалетна въобще. Питате къде ходите? Туалетна. Питам ви, къде ходите? Да. В туалетна, с чувал. В една кофа. С нейлонов чувал и вътре вестник подложен. Това е. И това в жилището ви? Да, и нито мивка мога да си... Къде изхвърляте фекалите? Ми тук, в казаните. В контейнерите се покупат. Вярвайте. Да. От тук ме отрязва. Е, от тази шахта ме отрязва. Водата върши. Четирте разклонения са... Тук е някъде. Тук е някъде. Къде се хранаха четирте къщи. Елате да видим. Ето го, ето е там общата шахта. Той се пусна сега на него. Така ли? Тук има си отделен кран, където може да се спреса. Кажете ми вашата тръба. Коя ваша? Нашата ето е къде. Тя си отива там към моят дом. Ето е. Ето. Къде е прекъсната? Отрязана ли е? Затапена ли? Отрязана е тук и няма вода тук. Къде е отрязана тук? Ти знаеш къде е много добре, защото ти е отрязан. Ами като не разбираш, що говориш, бе. Тази тръба от тук минава и излиза. От тук влиза всичката тръба за надолу. Не ги ли поставяте вие пред свършен факт? Това нещо не трябваше ли да бъде предварително обсъдено и съгласувано? Ние работим 2 седмици тук и им казваме, че трябва да работят, да се включат и те. Шишман, ще го видим. В последния момент. В последния момент. Мъжа ми е цял живот строител. И от 65-та година живей тук и до сега такъв проблем не разбрах. Обобщавам ситуацията. Имало един изграден водопровод в един момент. Преди 70 години. В един момент той спира да функционира заради много течове. Да. Вие изграждате нов. Ново отклонение, където черпите цяло вода вече от улицата изцяло. Да, да, да. Обаче семейството на Бисерка Иванова остава на сухо. Да. Еми, защо не включите? В нашата вода. Казахме да се включат тук. Ма ние нямаме за къде да се включваме, бе. Ти ги правиш тези работи с шишман, не ние, бе, човек. Ти го решиш. Тия неща ти ги сменяш, не аз. Как си обяснявате действията на господин Коев? Иска да ви накаже, да ви отмъсти за нещо. Не морални, не човешки. Течо имаше той. Той намрази нас, той мрази нашето семейство. Очевидно е. И от над 30 години тормози тук той нашата къща и тази жена, Бог да е прости, която живееше под него. Той е наводнявал нея 3 пъти минимум. Дъщеря е го потвърди. Доктор Копчева го потвърди. Много си хиден, бе, господине, бе. Много ти е така едно такова, едно никво такова, едно, нали? Е, къв си готин, бе. Е, бе, на такива хора като тебе, бе. Шапка ти свалям, бе. Лъжец, долен. Да. Шапка ти свалям и тук всичките около тебе. Папагал. С какви думи ме обиждаш ти? А, когато там слагаше тази ограда, и аз като те попитах ти какво правиш, и ти ми викаш... Мръсна, това не е твоя работа. Какво ли? Искаш ли да заплюй в очите? Искаш ли да заплюй в очите? Искаш ли? Ми не е верно. Да. Ми не е верно. Как ще е верно? Ми да. Разбира се, че не е верно. Ние сме виновники. Ти си цвета, вода ни напита. Ти си чист като лебед. И свиняма наричаш и мръсна пъчавра и какво ли не. Даже и жена ти ме е обиждала. Ми да, е там в задния двор. В задния двор. Помниш ли? Да, точно ти. Жив престъпник си, бе. Ти си престъпник, бе. И трябва цял живот да търпим. Ми то малко те е трепането, ама не ми се кой в затвора. Не ми се кой в затвора, заради един покол. Никой не иска проблеми с такъв гад. Дай лесно е да те ликвидирам да първата минута. Само като тъгаме ще фанеш ти. Това няма ти скарам да клена и ти скарам и червата. Какво значение има това? Не нагледен. Такава нетърпимост, неприязан, дори омраза изпитвате един към друг. Аз се чудя как живеете къща до къща толкова години. Ами не напитайте, казвам ви го честно. Аз ви казах от Деви долу като бях. Аз съм имал някога уважение към семейството, този човек и към него. Той го загуби. Той просто го загуби с действията
си към моето семейство, с загражданията, които прави тук. Мога да го разкараме там долу, да ви покажа и за терасата ми какви железа е хванал. Елате да си снимете железата. На терасата ми, без да ме е попитал. Без да се е съгласувал с нашите. Началника на квартала е това. Това е началника на квартала. Бих казала, вау са този репортаж. Какво ли не чухме и обиди, и откровения за това как се справяте в ситуацията. Но аз не мога да разбера едно нещо. Адвокат Мирчев не би ли трябвало все пак нали, да им се предупредят тези хора, ако се прави един такъв ремонт? И ако струва 1000 лева, не може просто е така. Майде, тук сега нали, купаем, идвайте, 1000 лева бъдете. Ми то може да ги нямаш в този момент тия 1000 лева. Би трябвало, но доколкото чуваме тук от това, което е снимано, става ясно, че имало някаква авария и на основа на тази авария е извършен ремонта. Не знам, те първо ще доказва и в съдебната част, разбира се. Сега съдия Сотиров ще влезе и съм убедена, че ще зададе точните въпроси, за да разберете и вие, и изобщо да докажете делото. Но аз искам само да опитам, вие потърсихте ли ВИК Пловдив? Да. Потърсихте ги? Да. На кой ден след като ви спряха водата? Или на втория. На втория ден, да. И какво се случи? Нищо, отказаха да дойдат, казаха, че това не е тяхна работа. Моля? Да. А, тези, които казахте, че за сметките отговаряли? Да. Само за сметките, за събирането да. На парите? Да. Казаха, че така това ли? Не е тяхна работа. Така ли? Аз не знаех, че ВИК събира само парите. ВИК трябва да се обърне към ВИК. Ма може ли микрофон? Аз се обърна към тебе за микрофон. На микрофон, Петя, ако иска да каже нещо, нека, моля ви се, подавайте си по-бързо микрофон. Обърна към ръководството госпожата на ВИК, не на тези, които събират парите. Къде се обърнете? На касата? Нямат нищо общо. Да, но касиерите. Можем ли отиди там да кажа? Подадохте ли? Подадохте ли оплакване? Жалба? Не, само до прокуратурата и до кметството. О, чакайте, чакайте. Чакайте малко. Говорим за кметство, за прокуратура, за документация. Моля ви. Време е същинския съдебен процес. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Иван Сотиров. Добър ден, уважаема публика. Здравейте, госпожо Гладуиш. Започваме едно много сериозно, много отговорно и тежко дело. Седнете. Откривам съдебното заседание. Госпожо Иванова, имам няколко уточняващи въпроса към вас във връзка с иска ви против вашия съсед Стоян Коев. От кога? От колко години шахтата или кранът, разпределителния кран за питейната вода, се намира на мястото собственост на Коев? Ами, значи, аз съм от 35 години нали, в тази къща. И от тогава... От 35? Да, значи... Друг път? То е много години, откакто са построени къщите. Друг път Коев? Спирал ли е водата ви? Не. Аварии е? Имало ли е? Налагало ли се техническо прекъсване? Не. Той твърди, че инсталацията е от 80 години. 70 или 80 години. Ами нещо... това се отнася за неговата инсталация, не за нашата. А не за вашата? Нашата е на 30. Госпожо Иванова, предявявате ли парично обезщетение за това, че Коев е лишил семейството ви от вода? Разбира и ако се. Да, колко лева би била компенсацията за това, че и към момента нямате вода? Нали и към момента нямате? Не, абсолютно нямате. Кажете една цифра, която считате, че може да компенсира. Не мога да определя така. Би трябвало да прецените, да устойностите вашите болки, страдания, неприятностите, които... Вие причинил. Няма цена, според мен. Адвокат Мирчев, обръщам се към вас. Това, което ще чуете сега е и краткия доклад по делото. Страните, чуваме ли се добре? Да? Да. Колега Мирчев, приложимото право в конкретния казус е член 193 от Закона за устройство на територията и наредба номер 4 от 2004 година за условията и реда за присъединяване на потребители и за ползване на водоснабдителните и канализационните системи. Както казах, това е краткия доклад по казуса. Служебно изисках, допуснал съм между другото, преди това да ви кажа,
Допуснал съм един свидетел на госпожа Иванова. Това е свидетеля Николай Ставракев. Допълнително изисках и становище от третото лице, операторът водоснабдяване и канализация Пловдив. След малко ще ви дам копие. Ще ви дам копие от него. От вас очаквам становище по допустимост, по основателност на исковете. Имате ли доказателствени искания във връзка с спора? Да, относно допустимост, считам, че иска е допустим. Що касае основателност на иска, оспорвам го като неоснователен. По допускане на свидетел, не възразявам да бъде допуснат свидетел за разпит. Друго няма какво да не... Адвокат Мирчев, запознат ли сте с медицинската документация с 4 броя епикризи, амбулаторен лист и изследвания на госпожа Бисерка Иванова във връзка с нейни заболявания и заболявания на съпруга? Да, успяхте ли да се запознаете с тези... Запознах се с медицинската становище по тези доказателства. Считам, че същата с оглед правната квалификация на спора е неотносима по делото и затова възразявам да бъде приета като доказателство. Съдът определи приема оставената медицинска документация и присъединява като доказателствен материал към делото. Сега, преди да пристъпим към разпит на свидетеля Ставракев, нали правилно казвам фамилното име на... Това е вашия син, доколкото разбирам. Къде е господин Ставракев? Господин Ставракев, моля, застанете до вашата майка, докато се придвижвате. На мен е само истината, преди всичко истината и никакво затаяване. Имате право да откажете да свидетелствате, защото сте роднина на истцата. Ще помоля пристав Спасимиров да даде копия от писмото, което съдебната администрация поиска и получихме от водоснабдяване и канализация. Първо на адвокат Мирчев, след това на истцата. Докато вие се запознавате с текста, искам специално да се обърна към господин Коев и да го уведомя, че прекъсване на водоснабдяването не е извършено от ВИК. Пловдив не е извършено и от семейство Ставраки. От истцата, от нейния съпруг и от нейния син. Съдът определи, приема като доказателство писмо номер 70-521 от 31 януари. Писмото е абсолютно актуално. 2019 година. Госпожо Иванова, успяхте ли да погледнете писмото, което вашия син държи в ръце? Не, нямам в момента учила. Той ще ви го прочете, то ще остане после при вас. Господин Ставракев, моля да погледнете към мен. Какво знаете за случай? От кога е спряна водата? Знаете ли кой е спря? Разбира се, водата като цяло ни е спряна като цяло от... Нали, преди празниците бяхме на режим, както се видя и във видеоматериала, по 2 часа сутрин и 2 часа вечер. От 15 януари е спряна окончателно водата, като е отрязана тръбата. Кой определи този принудителен режим? 2 сутрин, 2 часа след обед. Ами... Имате ли информация? Как да ви го обясна? Господин Коев беше човека... Той ли ви предупреди 2 на 2? Специално за режима, що се отнася до режима, който имахме на водата преди празниците и по време на празниците, господин Коев лично и само той уведоми нас, да, че ще пуска водата по 2 часа сутрин и по 2 часа вечер. Така ще тяло да бъде за нас, така ще тяло да бъде за него. Той командва? Казваше той. Той командва водата. Така ли да разбираме? Не. Според мен той командва цялото СХТП в Пловдив. Нека да останем. Господина казва, с годините я казвал не един и два пъти на моята майка, че той, видите ли, бил закона. За него такива неща като закони не съществували, защото той бил това нещо. Това са негови думи. Моля ви, само да отговаряте на въпроси. Разбирам вашата болка. Това е огромно страдание. Разбира се. Липсата на вода 20, 21 век. Сега искам да се обърнете надясно, защото ще отговаряте на въпросите на адвокат Мирчев. Той защитава ответника Коев. Колега Мирчев, да. Светкавично въпроси към... Абсолютно, да. Вие знаете ли от колко време съществува този водопровод? Това отклонение, което води от двора на съседа ви към вашата къща. Отколкото и време да води, да е там това отклонение, ние сме в заварено положение...
което има обща тръба, главна, от която има разклонения. Следващ въпрос. Нашата година трет. Може ли да посъдя при година? Аз на 30 години предполагам, че това нещо е било преди аз да се рода, така че не мога да ви посоча никаква година. Вие виждали ли сте шахтата? Разбира се. Тя е видна, шахтата, всеки миг. Може ли да обясните, да обясните на съда какво представляват? Има ли спирателен кран? Как водят отклоненията? Има спирателен кран, да. Има главна тръба, както ви казах, от която има три разклонения. За къщата на господин Коев, за нашия дом и за дома под нас, с който сме на Калкан. Последен въпрос. Господин Шишманин Киов. Адвокат Мирчев. Последен въпрос. По какъв начин се отчита изразходването на водата? Водомерите къде са поставени? Абсолютно всяка една къща има партида отделна и водомер. Госпожа Иванова, погледнете към мен. Вие имате ли въпрос към сина ви? Желаете ли някои обстоятелства да уточним? Вие също имате право да питате свидетеля. Искате ли да питате нещо или да финализираме съдебния процес? Не, да финализираме. Добре. Вие преценихте ли... Секунда, адвокат Мирчев. Решихте ли какъв да бъде размера на паричното обезщетение? Или го оставяме по преценка на съда? По преценка на съда. Разбрах ви. Какво да бъде съдебното решение? Какво очаквате от мен като съдия? Какво да му направим на Коев, за да тръгне водата? Ми, това, което ни е причинил, да ни го възстанови. Да възстанови водоподаването? Да. Връзката просто да свържи. Просто да свържи тръбата. Прощавайте, той отвързва. Вода има ли в момента? Разбира се. Да. Имам един допълнителен въпрос. Вие знаете ли да имало аварии в двора на съседа ви, които да са причинени от отклонението, което води към вашата къща? Да, аварията реално, което аз мога да ви кажа и както исках и да покажа, но тогава нямаше как, когато бяха екипа при нас. Аварията е на съвсем друго място, по-надолу в неговия двор. И за да не копаят те там, да не копае господин Коев там, той реши да направи, да си вържи тръбата към улица Фотинов, където той никога не е бил връзван. Благодаря ви. Достатъчно. Какво да ви кажа повече? Господин Ставракев, госпожо Иванова, искам да чуете много кратката пледоария по същество на спора на адвокат Мирчев. Господин председател, моля да отхвърлите иска като неоснователен и недоказан. Видно от събраните доказателства по делото, представени от истеца, както и представения видеоматериал, става ясно, че доверителя ми е извършил преустройство в водоснабдителната инсталация поради причината, че е възникнала авария. Свидетеля каза в съдебното заседание, че имало изтичане на вода, което и доверителя ми е бил принуден да прекъсне това захранване. Отделно от това, същия е известил истеца за спиране на водата поради настъпилата авария и в тяхна грижа е било да предприема действия, за да се отстрани. Достатъчно. Това беше края на съдебния процес. След малко ще се върна с написано съдебно решение. Всички да станат. За нас ще е важно и двамата да ни разказвате за случая. Аз изглежда наистина съм луда. Нещо не мога да си обясня. Как така има някакъв теч, има някакви нужди от ремонт, някакъв човек без да докаже нуждите от какъв ремонт точно се нуждае, нали, да извика... Кой се вика? Някаква комисия би трябвало да се извика, нали? Нещо? От ВИК. Не. Моля? ВИК, нали? За да кажат какво трябва да се извърши, къде трябва да се свържат, дали трябва да се направи промяна във водопровода, оттам нататък по какъв начин ще засегне останалите и те какво ще трябва да направят оттам нататък. Или нормална ли съм? Не. Не? Благодаря ви много. Вие, май обаче, също си мислите понякога, че сте ненормални. Изглежда. Ами не. Ако сте поставени в тази ситуация... Не става въпрос за това. Те от кметството дойде... И какво направиха? Скоро една жена, какво каза, която са ядоса на него, наистина. И каза, че той, тя го попита. Попита го жената от кметството. Господин Коев, вие имате ли разрешително от нас за този ремонт? Платили ли сте си таксите и така нататък, за да извършите това нещо? Той казва, ми нямам. Госпожата се ядоса. Е, добре, ама тя се ядоса, но оттам нататък какво ще направи? Тук имаме самоуправство. Тя му каза, тук имаме самоуправство, господин Коев, извършваш самоуправство. И явно ще го функционира. Надяваме се да... Добре, аз знам, че на времето сте имали някакъв конфликт с един шум. Работилница е имал този спиран Коев. Да, частно е така. И
имало е шум, вие сте дали оплакване, да не би проблема да се крие някъде там във времето, през годините, че вие сте направили нещо, което точно не му е било угодно и той сега ви го връща. Точно така. Мислите ли, че е това? Не, не го мислим. Знаете го, убедени сте. Ние това нещо, виждаме го, то е видно, очевидно. Поведението на съседа ни, то си е такова от много години. Ама други неща правил ли е, за да покажа, че всъщност той вече ви има запотая работилница? Ред мизерии на си мизери. Да, ред мизерии на той нещо. Казва, че ти и баща ти сте побойници. Че ви сте чупили сте пръста, няма го. Чупили ли сте? Да го докажи. Нямам нищо против, че съм побойник, че съм гангстер, че съм къвто иска да ме наричам. Ама имам ли нещо, защо ми казваш, че да го докажа? Моля, никой нищо от нас, от семейство, на никой от съседите ни не е нищо такова. Той как ги знаете неща, пък ние не ги знаем. Аз даже знам. Да, аз усещам, тук по-скоро се казвам. Да, откъде той има такива информации, аз не знам за себе си такива работи, че съм побойник. Той, например, ни помоли абсолютно изрично, казал, че трябва да ви зададем въпроса, защо не пускате в двора си братовчет си. Явно той някакви там интриги се опитва значи, да дълбая. Значи той там с братовчет ми си има някакви приятелски отношения, заради там някакви си общи интереси на двамата. Това са съвсем други теми. Това е отделна тема, това са други неща. И братовчет ми си има достъп до имота. Разбирам. Кажете, докато да, кажете. И аз да взема отношение по въпроса. Явно сме извън съдебно заседание, абсолютно. Така че може видно да е. Разговаряме по един друг начин. Да, разбира се. Замеси се тук ВИК. ВИК имат правомощи и отговорности само до шахтата. Оттам нататък отклоненията, които се правят, са частна собственост на живущите в един имот и живущите в другия имот. Точно за това имаме В този смисъл не може да се иска от ВИК да извършва ремонти и да подменя тръби, които са ваша собственост. Отделно от това, доколко стана ясно, тази авария е довела до наводняване в основите на къщата на съседа ви. Вие нали не искате това наводнение да стигне от там, че да се разруши къщата и да падне? Тази авария не е дошла. Вижте се, ако трябва да живея без вода, малко въпросът ви е езуитски. В смисъл, нали не искате този евентуален теч от съседа да стигне до вас, да ви разруши къщата, тя да падне, ама я живейте сега тук няколко месеца без вода, защото евентуално може да ви падне къщата след година-две. Това е евентуално, може да бъде евентуално. Ама аз разбрах и друго, адвокат Мирчев. Ама аз разбрах и друго, че цялата тая връзка, която е направена там, т.е. и тези главния водопровод и разклоненията, е в имота на ответника. На Коев. На Коев? Да. А той ли има отговорност за тяхната тръба? Ама те как да влязат? Вие можете ли да влезете? Аз да ви питам, вие можете ли да влезете в имота и да си завъртите тръбата, ако тя просто е разкачена? Ами не. Не, той сега наизгодва за 1000 лева. Чуш имот, как да влезем там? Той наизгодва за 1000 лева, за да си направим пак пръстъка. Видеозаписа влизат. На видеозаписа, като е Жоро Игнатов там с камера, естествено, че влиза. Така е. Вие мислите ли, че примерно Жоро Игнатов някой ще го спре да влезе в този имот? Това няма как да се случи все пак. Аз останах с впечатление, че моят доверител, така да го нарека, е направил някакви такива оградителни мероприятия и видиш ли не ги допуска с какво се уръжи ли пази двор или по какъв начин. Вие сте съседи толкова години. Разберете се. Вижте се, господин адвокат. Господин адвокат. Той ни напуска. Нищо подобно няма. Той не е заградил всякъде от години. Не знам. Ние нямаме достъп. Каква е тази мрежа ли? Каква е тази ограда? Да, оградна мрежа. Оградна мрежа. И да ни зацементира входа на избата. Зацементира ни го. Той човек ме запушил входа за да може да си вкарва колата в двора. Има навлизане от негова страна първото, което е на 80 см в нашия двор, за да може той да си вкарва колата. Ние го търпим това нещо цял живот. А добре, вие не може ли се откачите от неговия водомер, извинявам се, ми от тая тръба. Не можете ли да си намерите някаква друга? От улицата да се включите. Вижте, ние можем директно да направите постъпления за някаква. Хората от ВИК-то дойдоха преди време и ми казаха, на 28 януари. Да, че ще свържат вода към Фотинов отделно от онази шахта, че няма да имаме повече общо. От тогава ги няма. Надяваме се да дойде ден, в който да дойдат и да направят това, което ми казаха. Това са от ВИК-то работниците, да, и бригадата. Ама те работниците си имат шефовете си имат някакви други, имат си някакви регулации. Да, дойдоха и ми казаха изпрати на шефа по спешност да ти помогнем да ти свържим водата. Да, те това ми казаха. Ма ти помогнем, ама двама родители са заболявания. Единия с меланом, другия с стендове, не знам си колко. Аз просто не знам как живеете. Еми аз какво да кажа повече? Не знам. Всички казват, всички институции казаха, че има самоуправство от страна на господин Коев. Всички го потвърждават. Продължава своя баща да мъкне тубите на всеки два дни. Да.
Имате още една минута, гласувате на страница на съдебен спор във Фейсбук. Може да подкрепите на страните по делото Исата Бисерка Иванова или съседа Стоян Коев, който е ответник. Ако искате да разгледаме вашия казус, потърсете ни по някои следните начини на телефон 0886366444 на адрес град София 1592, булевар Христофор Колумб, номер 41, нова телевизия за съдебен спор, както и на имейл спор маймускула ntv.bg. Извинете ме, но задължително посочвайте телефон за обратна връзка. Прекъсваме за малко, след което ще видим моралния вод, съдебното решение и, разбира се, продължаваме с този невероятен казус. Центъра на Пловдив, за това говорим. Хора без вода от един месец. Извън закона решение. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод на съдебен спор, който условно сме нарекли. Съседът ни спря водата. Това твърди Исата Бисерка Иванова, ответника Стоян Коев, се представлява от служебно назначения адвокат Румен Мирчев, който казва, какво казахте за закона? Ма, те не са извън закона. Те искат закона да им помогне. Те се обръщат към институциите. Нещо се случва. Нещата би следвало да се решат по закон. Има наредби, които... Може ли пристъпва си мир да събере моралния вод? Иска ли някой от вас да каже нещо? Аз мисля, че закона трябва да накара господин Коев, така както ми е отрязал връзката за водата, по същия начин да я свържи. Той не осъдва за 1000 лева. Какво правите вие, господин адвокат, ако аз съм ви съсед и ви отрежа водата в тръбата? Какво правим тогава? Там, този спор при вас явно не е от вчера. Да. Той се движи във времето много дълго. Да, не е от вчера. Много дълго. Аз не мога да кажа, че от вчера. На закона. Как да го кажа? ВКто би трябвало да го осъди, да си плати да. Целият ремонт, който предстои на къща. А ВК казва... Обе, не малко обърни микрофона. Не, не, не. Имало авария. Не, че прави ремонт. Все пак трябва да се включат. А те така седат и чакат съседа, като направи неговия ремонт, ако може и тя... Ама те казват, че те нямат нужда от този ремонт. Те живеят... Тръбите им се на 30 години. Коя община живеете вие? Моля. Коя община? Центъра на Пловдив. Да, в центъра на Пловдив. Кметът ли отговаря за вас или си имате отделна кметица? Не, имаме си отделен кмет. Какво прави този кмет? Нищо. Ами това кажете, то трябва да се тръгне от някъде, за да се стигнаме до някъде. Нищо до прокуратура поставяме. Точно така, защото нито вие сте виновниха. Какво, Иляна, какво? Такива своеволия си прави. Еми да. Отново към ВИК дружество. Нямаме. Отново към ВИК да се обърна. И толкова по-висшата инстанция, нека към служителите. Нека да видим как сте гласували, а пък ето имаме адвокати, имаме и съдия. Може винаги да ни кажат нещо като съвет. Повечето от вас гласуват на тяхна страна. Двама обаче са против. А обе на едната вече подозирам, защото да, ама без микрофон не става, да. Слушам. И кой е другия? Да се подготвя. Снежки. Значи, ВИК е до водомерите. Ние всички, които имаме собственост, си отговаряме за тръбите. И, това е ясно. Да, така. Защо гласува ти за ответника, кажи? Защото те не са прави. Трябва да си вложат и те пари да се включат в новия водопровод, а не само да чакат. Ако се е налагало. Само ако се е налагало. Няма документ, който да го доказва. Няма документ. Институциите на град Пловдив. Къде е кмета на град Пловдив? Да търси отговорност на кмета на общината, в която живее. Снежки, ти защо? При тях ти стана симпатичен ответника, сигурно, а? При тях няма разбирателство. Плюс това, те като са болни хора, това момче може да тръгне насам нататък по институции, но това положение ще отида през 9 села в 10-то. Ама няма да допусна това положение в Чували. Да, не, не. Естествено, всичко си плащаме. Еми и ние това питаме. Ти тръгнал ли си по институции? Сега тебе те обвиняват, че трябвало да тръгнеш ти по институции с двама болни родители. Нека да видим как са гласували нашите зрители във Фейсбук. Сигурно и вие сте се избили, предполагам. Да, ходил съм, да. И сега нека да чуем съдебното решение. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Иван Сотиров. Съдебно определение. По делото на Бисерка Иванова против Стоян Коев съдът приема следното от фактическа и правна страна. От 15 януари 2019 година ответникът Коев е прекъснал едностранно тръбите за питейна вода към дома на Бисерка Иванова и Здравко Ставракев. Шахтата е на терен собственост на Коев. За да се произнесе, съдът взе предвид показанията на разпитания свидетел Николай Ставракев и становище номер 70-521 от 31 януари 2019 година на ВИК Пловдив. Съдът констатира, че не е постигнато съгласие между собствениците на поземлени имоти за прокарване отклонения от общи мрежи. На основание изложеното и във връзка с член 193 от Закона за устройство на територията, съдът определи
изпраща поспешно с преписката на кмета на община Пловдив за издаване на заповед за учредяване правото на прокарване за водоснабдяване в съседните имоти на семейство Ставракиви и Стоян Коев. Сигнализира районна прокуратура Пловдив за събрани данни за извършено самоуправство от Стоян Коев заради прекъснат водопровод. Закривам съдебното заседание. Има кой да се намеси по случай, трябва да го направите. Знам, че ни гледате в Пловдив и то и от институциите, така че сигналите ще бъдат подадени от нас. Пожелаваме ви успех и късмет. Просто не знам какво да ви кажа, освен че като хора, ние само може да ви се чувстваме. Не мога да си представя как живеете. Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Ведете с нас следващия уикенд. Събота ще разгледаме спор за откраднато куче. Благодаря ви, че дойдохте и споделихте проблема си. Благодаря. Пожелавам ви успех.